Варненската митрополия планира частичен ремонт на покрива на манастир Пътлей на край Велики Преслав. Това каза днес варненският и великопреславски митрополит Йоан пред миряните. Дядо Владика лично води тържествената литургия на храмовия празник на Параклис Свети Пантелеймон, който се намира в манастира. Първата служба на дядо Йосиф е на 2 юни, тогава, когато е било Възнесение Господне, честването на смъртта на Ботев, и това е първият ден, в който митрополита извършва и своята божествена света литургия в престолния град Варна. Две години по-късно дядо Йосиф решава да създаде един стабилен манастир тук, в това място, и събира средства, започва една кампания, разчитал и стегля и кредит от австрийска банка, не е случайно. Има особено важно значение това, че той си е представил как ще бъде тая света обител. Тя няма храм, но той използва една всенародна подкрепа и съответно организация прави за възобновяването на манастира Пътлей. Обаче следването на народната власт и всичко това, което се случва, тези фактически действия се прекратяват и реално митрополит Йосиф влага голяма част от тия средства в оформянето, обзавеждането и съзиждането на Варненската и Великопреславска стара митрополия. Един сложен въпрос, който 1944 година и след не е малко, може би 1946 година, собствеността е отнета от Светата църква. Минава доста време, минават години, има едно актуване на тая собственост да стане общинска, и дядо Кирил 2006 година, покойният наш предшественик, варненски великопреславски митрополит, прави всичко възможно чрез търг да си върне собствеността, и Варненската митрополия заплаща твърде голяма, изключително голяма сума, която е в точност известна, за да възстанови собствеността на тази обител. И оттам насетне нещата са такива, каквито са, защото тази сграда на комплекса е използвана за почивна станция на профсъюзите и за спортна база на по-младите хора. Разбира се, тя след 1989 година е изоставена и до голяма степен всичкото това наследство идва към нашите така плещи, към нашата отговорност, и ние сега трябва всичко възможно да правим, за да възстановим тази света обител. На първо място най-важното нещо е сторено. Има храм, макар и малък, в чест на Свети Пантелеймон. Той събира своите си човеци чрез съдействието вече на архимандрит Константин, който доста време пребивава тук, старателно си пребивава и си Господ му помага, и Свети Пантелеймон, светите седмочисленици. Ето ние идваме да служим и си даваме ясна сметка, че отговорността, която имаме, е поне на този етап да отстраним сериозните течове в покривното пространство с сума, която сме отделили от митрополията, и се надявам, тя далеч няма да стигне, но да се започне това дело, а Господ ще помага по всички начини да се закрепи и осъществи. Този манастир безспорно е свързан с името на Свети великомъченик Пантелеймон. Когато говорим за мъчениците, ние се спомняме и по-рано за съзиждането на Светата църква, за онова време на гоненията, в времето на императорските гонения, ранното римско време, за многобройния брой мъченици в точно това време, защото да бъдеш християнин, това значи задължително да си застрашен от смърт. И разбира се, Свети Пантелеймон не прави изключение от това, но в Деяния апостолски, в първата глава, повествователят изразява едни важни думи, които Христос казва,
и които са важни. Защо? Защото ти изразяват онзи дълбок смисъл после, който ще се случи и за всички останали свети. Но в родина на рождения ден на Светата Църква, когато Дух Свети излиза над апостолите, се чува следното. Ще приемете сила, кога слезе върху ви Дух Свети, и ще ми бъдете свидетели.